Здравейте, приятели риболовци! Приятно ми е да ви покажа последното ни видео, което направихме с моите приятели на язовир Ивайловград. И целенасочено сме отишли да търсим сом там. Както виждате, това са приготовленията вече на влизане в язовира. Мястото, от където пускаме лодките, е така нареченото митничарско. Отиваме от среща, както може да видите, в каньона на язовира. Там, още в пуще, в самото начало, ще е бивака. Три лодки сме, като едната вече е на място по това време, когато е сниман този клип. Някъде около 8:30 е в момента вечерта времето. Виждате, язовира е уникално красив, едно прекрасно място, където мисля, че всеки заслужава да отиде и да го посети, да риболува, особено ако е голям фен на риболовното хоби. Виждате, прекрасно място. Само че внимавайте с багажа, забележете само колко багаж ще слагат в лодките. Уикенда е 3 дена, още взето голямо мъкнене на багаж пада, но трябва да си подготвен, иначе няма как. И това е за сега. Приятно гледане! Ами, на път сме за лагер. Кой лагер? Лагер 2. Лагер 2 под хълма. На Буруна. Лагер 2 на Буруна. Лагер 2 на Буруна. Вече е вечер. 9 часа е. Натоварене. Лодката е припълнена. Има място само за по едно-две краченца. Ще потънем ли? Не се знае. Ето красивия залез. И така. Отиваме да работим. Да правим лагер 2 на Буруна. Водата е паднала, язовира по-точно е паднал. Плитко е. Колко метра е тук? Имаш ли? Колко метра е? Сега още не мога да бива. Още не е загрявала ванеца. Втората лодка е на път. Е сега, те са по-бързи от нас. С спортния двигател. Красота. Пали мотора. Колко метра е? 6,7. Че колко е паднал, бе? Той нищо не е паднал. Само не е така разправи. На път сме за лагер 2. Това е положението. Махаме. Айде до палатките. До палатките. 6,6 км в час. Летим. Лагерът е готов. Половин час и вечерят, че е готов. Ето вечерята са прави. Така. Ето е нашата палатка. Да. Така нататък малко ръчни помпи. Ето ни е. Ето го. Около 5 часа е. Готови сме. Пробвахме един вечерен клюнг, обаче нямахме успех. И
Ето ги долу лодките. Тръгваме. Да видим ще има ли слука или няма да има. Ето. Рибите играят. Ето го ира на будника. И така. Да видим какво ще се получи. Играят, ядат. Ай. Така. Сега. Риба няма. Все още риба няма. От един час някъде тролим от сутринта му, до час и половина плюнкахме, тролихме. Обаче няма удар. Дигат са някакви сомчета от време на време. Не много. Това е положението. Сложили сме тук воблери. Улови сте. Ето тук мога да покажа малко воблерчета. Това са ръчно правени воблерчета. Предатор. Някой от тях. Това е едно само екзекутор. Деца ще го пробваме. Ново ние не сме го пробвали. Ето. Този също е. Има ред за него. Тук има някакви нови малки. Колегата е сложил и той ни големите пардаци. И общо взето чакаме голямата риба. Другите две лодки са на друго място. Сега отиваме към тях. Да им дадем по една радиостанция, че тук никакъв обхват. Значи Ивайловград, никакъв обхват язовира. Ако разчитате на телефоните, йойок му, няма телефони. Иначе пък красотата е много голяма. Ето колко е часа? 8 без 15. Мини, значи сме направили 2 часа. Трудно. И няма баране. 2 часа няма баране. Тегава работа ще бъде, да видим дали сме капот днес. Отчаянието прави всичко и ще сложим по някое време, ако сме така малките воблери. Значи 5 см костурчета, бели рибки, което има. Защото паржолите като свършат, седим гладни. И така. Тук сме, ще настояваме. Излезе вятър. Дано малко да е размърда рибата това вятър. Това е за сега. Сега, прибираме се в бивака. Стана обяд. Капото е пълно. Няма удар, няма нищо. Затова е време да хапнем. Нали? Да хапнем, да пинем. Вземем тентата, че много напече. Иначе е красота. Ето. Ето, като си станеш от палатицата и да видиш и тази гледка, голям кеф. Само риби да има. Обаче не ще да ядат. Нали ти, Одосо? Той е изморен, спи му се. Ето го. И както има един филм, живота е прекрасен. Може да се полюбувате малко на уникално красивата гледка, която предоставя
този български язовир. Уникален. Просто е... Нямам думи. Наистина ви пожелавам да отидете, да го усетите сами и да хванете такива риби, каквито ще ви покажа малко по-нататък. Тук в тази ситуация не правите като мен. Аз си хапвах протеинова вафличка, през това време удари риба на колегата, голяма хубава риба беше. Тръгнах бавно, мудно да навивам въриците. През това време тя се оплети, двете върици се оплетаха, забавихме се и изтървахме рибата. Това е положението. Всичко се наказва. Иди, иди. Ай, бе, майка ти, колко метра си опънал, бе. Качи ли се? Ей, тук ти оставам. Тук ти ти под лодката, е. Сумче. Да. Ей, опа, бабанка. За кефирците. Много откос. Дай върдицата, ако искаш да я държа. Малко преди този удар имах друг много по-сериозен, но при игра два пъти на върдицата се откачи. Беше много хубав удар. Нямахме късмет. Но тук е една малка бяла рибка, естествено на Deep Tail Denser. Това е универсалният бияч. Когато не мога фаним риба, слагаме Deep Tail Denser, този цвят специфичния, който е пастрелове. Това беше малка. И хващаш. Това е положението. Слагаш това вобер, слагаш риба. Дето изтървахме. Мама му. Мама му. Нещо идва
отдолу, стрелна се. Това са ми хори. Ето, приятели, това е първата ми риба на кльонк. Първият ми сонд на кльонк. До сега не бях ловял по този начин успешно. Пробвали сме няколко пъти, но винаги колегата е хващал. Аз повече съм се почил и съм седял. Но ето, че видя се на сонара как тръгва отдолу риба към примамката и я взе като товарния влак. Интересното е, че допреди това имаше още 2-3 атаки, но бяха безуспешни, т.е. не се закачи на куките. Примамката е маткат 150 грама с единична кука и черви на нея. Рибата е някъде около малко над 5 кг в момента, която се вари. Страхотна риба. А точно в този момент, в който вадим тази риба, на другата върлица има удар, леко, като разпъва леко аванс, но понеже тя му е в краката, не може, не успява да я засече и нямаме оттек с нея. Да го фани със типата, игра. Хвана ли? Не мина дълго време и Теодоси, той се учети с ударна кльонка, сомче. Браво! Отново маткат примамка с черви. Щипката, ето. Сомчето беше бебе и си е живо и здраво, отново пуснато в водоема. Ето, че дойде и така дълго очакване за мен. Моята върлица друга. Удар на тролинг. Воблера е предатор, дълбоко газещ. Много борбена риба, както сами може да видите от видеото. Да, оплетаха се. Големината е някъде около 6 до 7 кг. Искаш ли я? А? Ето. Много е важно, когато работите с повече от две върлици и сте в екип, винаги колегата до вас да бъде бърз, да може бързо да надее върлиците, за да не се оплетат и да няма откачане на рибата. Как се натисна! Как играе? Пъркам с щипката, я го хващам с щипката. Той може и седмичка, седмичка да е. Така ли? Да. О, заболява ръката. Като сети, че ще го вадя и... Да, така си. Да, да. Изглежда това, не на сега. Видно от тега много. Ебах, ой, изпусна ми хорите. Изпусна ги, да.
Така. Десятката. Пак много късо. Млеко ръката. Ети щипката. Хубаво е хванат. Хубаво е хванат, нека да катарасам много. Хванеш за джукичката и край на мача. Пък не ще да отмеря за щипката. След тази риба, скъпи приятели, имах още един удар на същия воблер близо до това място, където хванахме тази риба. Нямаме снимана, но трябваше след това да се прибираме към лагера, да събираме багажа, понеже не чакаше път. И вече виждате, всичко е събрано и пътуваме обратно към колите. Надявам се ви е харесало видеото, което сме направили. Ако искате да гледате още подобни видеа, моля абонирайте се за моят канал в YouTube и ударете един лайк